Ibáñez, Edwin Negro. Представители ней в категории до 57 кг. And he's from Poland, fighting out of the blue corner. Това е финалът в тази тегова дивизия. Общата цел, победата, шампионската титла, златния медал. Златния медал от Странджата остава за винаги. Остава като повод за гордост през цялата ти кариера. Дясно круше за Силкулов. Чухте, че той има немалко подръжници тук в залата. 25 години. Спечели общо 34 от своите срещи, изиграни до момента. Дебютът му беше на 21 ноември 2016 година. Типично за себе си, с десния прокъп и десното круша веднага след това. Нещо е много трудно за изпълнение. Лявото круша е главата на Силкулов. Внимателно Жоел Арата е какво се случва там и както винаги е супер експресивен в напътствията си. Ето една по-съществена размяна тук. Решиха и двамата да рискуват. Да, при излизането от клинча можеше да бъде малко по-чиста играта на Хавиер Ибанес. Лявото ще е за Ибанес. Прибран плътно, 30 секунди остават. На два пъти хвърли дясната ръка на пред Хавиер Ибанес. За пореден път виждаме как не бива да ни заблуждава, когато един от двамата боксьори борави с огромен обем от замахване. Те не са и точно удари, защото не постигат. Води за момента Хавиер Ибанес. 3 на 2 са били гласовете в първия рунд. В негова полза. Стратегията си Хавиер Ибанес. Прибран зад ръцете. Почти в пика до остава. Добре, стигаме от късдемата и Майк Тайсън.
се десния прав. Получава ляв прав в лицето си хубава да си Банис. Пробва да разнообрази малко играта си сега вече. Хавиер Банис с десен в тялото и след това лявото ще е високо горе на гарда на Траковица на Селкулов. Пробва сякаш тук силите на опонента си. Трябва да го издърпа към себе си и се окува. Ляв прав за Силков, ляв прав и за Хавиер Иванис. Опър като пита от къса дистанция Хавиер Иванис. Десен в тялото, комбинация от удари в лицето. Изгубиха доста голяма част от времето. Двамата в тези клинчове се захващали на ръцете. И пак една от тези размени, при които абсолютно всичко е възможно да се случи. Вече пуска дясната ръка по-съществено. Ще чуем сега сигнала за оставащи 10 секунди. Разменен удари в тялото. Свърши времето. Тази среща с две нови кошета започва Хавиер Иванис. Първото е пласирано на място. Следва замахване с дясната ръка, което засилва още повече следващото ново коше. Това го прави Хавиер Иванис вече няколко пъти. Ново коше в дясната връжда на Васил Кулов. В същото време нито нотка за притеснение по лицето изписано на Хавиер Иванис, а пък Евгений Василев вчера свърши брилянтна работа с затварянето на тази аркада. На правата вижда на Иванис не мръдна днес. Върти сега към силната удръща ръка на Хавиер Иванис. Той обаче го изненадва с контракруше. Да, имаше сблъскване на главите. Опита се да покаже Хавиер Иванис на съдията. Това ще е незабавно контратакуване от Хавиер Иванис. Не спира да движи ръцете си Хавиер Иванис. Това напряга и изнервя адски много. Оранс бека Силков. Ляво круше в главата на Силков. Третия последен рунд. Апъркът в тялото на Иванис, който отговаря със слава круше. Една последна атака може би за Хавиер Иванис. Ляв прав.
и клинч. А пък е в клинча, попаднал в бъдичките на Сити. Yeah, we